Марин Люпен, лидер на френските националисти, обяви намерението си да се кандидатира за президентските избори във Франция през 2022 година, предаде БНР. Люпен посочи, че предлага голяма альтернатива, която ще направи така, че страната отново да си стъпи на краката и която ще създаде национално единство, уточнява БГНС. Решението ми беше разгледано и вече е направено. Моята цел е да създам национално единство. Това е един велик френски план, един голям проект, който цели да обедини всички французи независимо от къде са. Това е един изцяло различен проект, който ще помогне на страната ни да си стъпи на краката. Както сами разбирате, основната причина за решението ми е да се включа в надпреварата е силното ми желание да спечеля, каза Марин Люпен. На изборите през 2017 година тя стигна до балтаж, на който загуби от сегашният френски президент Еммануел Макрон. Традиционно на първи тур националистите във Франция показват силни резултати, но на втори тур следва широка безпринципна коалиция срещу всеки националист, вследствие на което печели другият кандидат.